Преди да има Beatles, преди дори Stones да се появят, когато думата рок-н-рол е била почти мръсна дума, Великобритания е имала само един крал. Да, и това е невероятната история за това как първата истинска рок-звезда на острова успя да надживее абсолютно всички. Днес разказваме за Клиф Ричард, така нареченият безопасен бунтар. Само вижте този контраст. Не е ли невероятно? От едната страна – идолът от 1958. Суров, див, неелектризиращ – това е бил британският отговор на Елвис. А от другата – сър Клиф. Усмихнат, респектиращ, национална институция, любимец на кралицата, а и на всяка баба в страната. Ето това е големия парадокс, в който ще се гмърнем днес. Точно това е въпроса, нали? Как момчето, което е плашило родителите, се превръща в абсолютен любимец на цялата нация? Отговорът е, то е едно невероятно пътуване през цели 8 десетилетия. Пътуване пълно с гениални ходове, с постоянно преоткриване и, може би най-важното, с чисто и просто оцеляване. Добре, за да разберем изобщо защо Клиф се превръща в такъв феномен, трябва да се върнем малко назад във времето. Представете си сивата, мрачна, следвоенна Великобритания. Страна, в която буквално е липсвал цвят, младите не са имали никакъв глас, а героя е имало само на кино. Да, само си представете свят без музика, която да е насочена към младите. По радиото се въртят само някакви захаросани балади, правени от възрастни за възрастни. Абсолютна скука. Мъж и изведнъж – бум! От Америка пристига експлозия. Рок-н-ролът удра като гръм от ясно небе. Тийнейджърите са готови за бунт, кипят от енергия, но им липсва едно нещо – лидер. Техен собствен британски лидер. И вижте какво казва Джон Ленън. Това казва всичко, нали? Самите Beatles признават, че преди Клиф, просто е нямало нищо. Било е празнота. Той е бил онази първа искра, която е запалила целия пожар. И точно в тази празнота се появява едно момче на име Хари Уеб. Но Хари Уеб не звучи много като рок-звезда, нали? Така че той се прекръства на Клиф Ричард. Клиф, защото звучи като скала, рок, а Ричард в чест на големия му идол – Литъл Ричард. Обаче има една страхотна история за прочутата му крива усмивка. Всички са си мислили, че това е някакъв знак за бунтарски сексапил, а истината е, че просто е крил счупен преден зъб. Една поза, родена от чисто неудобство, се превръща в неговата запазена марка. Просто гениално. Продуцентите му обаче, те са имали съвсем друг план. Искали се да го направят по-безопасен, един вид имитатор на американците. Затова му дават една доста сладникава балада Schoolboy Crush за А-страна на първия му сингъл. Да, обаче за Б страната, просто ей така за пълнеж, китариста му нахвърля една песен в автобуса на път за студиото. Песента се казва Move It и се оказва, че този пълнеж всъщност е динамит. Това е смятано за първата автентична, истински велика британска рок-н-рол песен. И така, Move It го изстрелва право на върха. Но той и менеджерите му са били много умни. Осъзнали са, че тази мода на дивия, суров рок-н-рол, тя няма да трае вечно. За да оцелее, бунтарят е трябвало да бъде опитомен. И точно тук идва първият от много гениални стратегически ходове в кариерата му. Наистина е било брилянт. Мъж. Само вижте колко светкавично се случва тази трансформация. През 1958 той е суровия рокер с Move It. Жена, а само година по-късно, през 59-та, той вече е баладьорът с нежната Living Doll. И това става първият му номер 1 хит. А след това идват и филмите, като Лятна ваканция, които напълно го циментират като символ на една по-безопасна, по-щастлива семейна Великобритания. Мъж. И трябва да го подчертаем, това не е било случайно. Това си е бил чист студен бизнес ход. Докато всички останали рокери са се целили само в тинейджерите, Клиф е имал по-голяма цел – цялото семейство, децата, родителите, дори бабите и дядовците. И точно този ход се оказва спасителен. Защото няколко години по-късно идва цунамито Beatles и помита почти всички от неговото поколение. Но не и него. Жена, но ако си мислите, че това е краят на историята, много грешите. Всъщност, най-удивителното при Клиф тепърва предстои. Тази негова невероятна способност да се преоткрива десетилетие след десетилетие. Точно така. Той не просто оцелява, той се преражда. Буквално като феникс от пепелта. Добре,
Сега да прескочим напред, в средата на 70-те. По това време всички вече са го отписали. Смятат го за някакъв сладникав певец от миналото. Но тогава продуцентът му Брус Уелч буквално го кара на сила да запише една доста потвърда рок-песен. Името й е Devil Woman. Дяволска жена! Самото име казва всичко. Песен за черни котки, за зли поличби. За човек като Клиф, който е много отдаден християнин, това е било направо скандално. Но рискът, как се е отплатил само. Това става първият му истински голям хит в Америка, почти 20 години след дебюта му. И тогава се случва нещо, което никой не е очаквал. Самият Елтън Джон, по онова време най-голямата, най-бляскавата поп-звезда на планетата, започва да се появява навсякъде със значка, на която пише I love Cliff. Мъж. С един единствен жест Елтън Джон го прави отново готин. Тази подкрепа от новия рок елит е била точно това, от което Клиф е имал нужда. И той не спира до там. Само 3 години по-късно, през 79-та, представете си, в разгара на диското, на пънка, той прави поредния си гениален ход. Мъж издава We Don't Talk Anymore, една супермодерна синт-поп песен, която става, забележете, най-продаваният му сингъл за цялата му кариера. Този човек е истински хамелеон. Може да се адаптира към абсолютно всяка музикална епоха. Жена. Всички тези невероятни завръщания, той вече надскача статуса си просто на поп-звезда. Започва неговата финална трансформация. Точно така. От идол той се превръща в институция, в част от самата тъкан на британското общество. Първо, той буквално завладява Коледа. С песни като Mistletoe and Wine става задължителният саундтрак на празника за почти всяко британско семейство. После, през 95-та, идва и върховния печат за одобрение. Кралицата го посвещава в рицарство. Той става първата рок-звезда с цитлата Сър. А може би най-емблематичният момент, който показва статуса му, е на Уимбълдън. Мачът е прекъснат заради дъжд и какво прави той? Просто грабва един микрофон и изнася импровизиран концерт пред целия централен корт. Кой друг би се осмелил да направи такова нещо? Обаче, след всички битки с музикалните моди и променящите се вкусове, най-голямото му изпитание тепърва предстои. И този път то няма абсолютно нищо общо с музиката. През 2014 се случва нещо ужасно. На базата на напълно измислени фалшиви обвинения, BBC се договаря с полицията и излъчва неживо, с хеликоптери, полицейски обиск в дома му. Името му е сринато с земята пред очите на целия свят. Той преминава през 2 години истински ад, преди да бъде напълно невинен. Но вместо да се скрие, той прави немислимото, дава BBC на съд за нарушаване на личното му пространство и печели. Делото му става прецедент и променя медийното право в Великобритания завинаги. И дори след този абсолютен кошмар, той отново се завръща. Връща се към музиката и поставя рекорд, който е, почти невъзможно да се осмисли. Запомнете това число. 8. Жена? Да, 8. Това е броят на последователните десетилетия, в които Клиф Ричард имал албум в топ 5 на британските класации. От 50-те години до 2020. Абсолютно никой друг не го е правил. Нито Елвис, нито Битълс, нито Стоунс, само и единствено Клиф. Мъж, това е една статистика, която сама по себе си разказва цялата история. Просто е умопомрачително. Жена. Което ни връща към самия въпрос от началото. В един свят, в който класическият рок-н-рол мит е да изгориш бързо и да си отидеш млад. Мъж, дали всъщност най-големият, най-истинският бунт не е да направиш точно обратното? Да откажеш да изчезнеш, да надживееш всички, да оцелееш. И в крайна сметка просто да победиш.